Това е изцяло ламповият осилвател Bogera Infinium 333 XL. Изключително добре направен осилвател. Нека да го разгледаме от ляво надясно. Предният панел започва с мастер секцията, която включва мастер волюм, реверб и презенс. Отнася се за всички канали. След това в средата на ампа са разположени двата канала Lead и Crunch. Всеки от тези канали разполага с собствен еквилайзер. Не са зависими един от друг. И накрая в дясно е чистия канал на този усилвател, също с независим еквилайзер. За това демо ще използвам микрофон AKG директно в картата Focusrite, без никакви ефекти, освен реверба, който е вграден в усилвателят и TC Electronic Flashback. От време на време ще включи и лап педал. Отзад ампа изглежда по този начин. Най-вляво са входа и изхода за външни ефекти със съответните нива. След това следва входът, който трябва да се използва за фуд контролера на ампа, 4-канален фуд контролер. След това следва една много интересна и много полезна функция на скъпите усилватели. Това е дисплей с 4 лампички. Всяка лампичка отговаря за една от усилвателните лампи на Bogera-та. И ако имате проблем с някои от усилвателните лампи, някои от тези малки лампички ще ви светне, за да ви предупреди, че нещо не е наред и ще се наложи смяна на лампата или на няколко лампи, не дай Боже. След това следва изхода за свързване на усилвателя към различни колони, като естествено има и селектор за различните омажи. Накрая най-вдясно на задния панел следва директния изход, през който може да се свържат няколко допълнителни ампа. Усилвателят е с много възможности. Аз ще покажа само най-основните от тях и се надявам, че вие ще имате време да го разучите по-добре и да си поиграете малко повече. Приятно слушане!